Emtel стартира първата по рода си у нас платформа за дигитални услуги, която позволява на клиентите да изберат, платят и да управляват от едно място облачни решения. Порталът е изцяло на български език, а клиентите му ще получават сапорт за решенията от представители на Телекома. Платформата за дигитални услуги на Emtel предлага над 20 продукти и услуги, разделени в три основни категории – бизнес-приложения, услуги за онлайн присъствие и услуги за сигурност. Потребителите могат да заплащат за направените покупки или абонаменти с месечната си фактура от Emtel. Emtel започна коледна промоция на три различни двойни пакета за телевизия и домашен интернет, която ще предложи на клиентите по-ниски цени, повече телевизионни канали, включително и такива в HD качество. Промоцията включва двойните пакети Emtel стандартен 50, Emtel разширен 75 и Emtel разширен плюс 100. Абонаментният план Emtel стандартен 50 сега се предлага за 23,98 лева на месец, като вече включва над 155 канала и интернет 150 мегабита скорост на сваляне. Повече информация за промоцията и нашите планове можете да намерите на mtel.bg. Време е за въпроса в месечната ни игра. Отговаряйте правилно във Facebook страницата ни под нашите новини и може да спечелите смартфона Nokia 5. Ето какъв е новият ни въпрос. Колко продукти и услуги предлага платформата за дигитални услуги на Emtel?